Здравейте, YouTube, аз съм Хикса и сега играем Hunger Games, май трети епизод или втори или четвърти. И сега сме сами, нов скин имам. На този мап съм играл. Горе-долу знам къде ще чествате, побеждавал съм сам, без тимове. И да няма ги на Зоро 11 и на лица и на другите. 3, 2, 1. Стартът. Знаеш ли какво чух? Тъй като срещала с една съседка и казала, че и Марио зарязал Гергана. Така и се пада, но въпреки това, доколкото познавам всички това, което ти се върши, така че това не е края на нейните схеми. Само ето тук да не вземе да и лахне по въдицата. Канца, няма. Ходи и се намерил най-прекрасната момиче на света. Добре. Сериозно? Значи ние с Деси, а? Да. Супер. Само да на то и тук му намерим Ти едно. кога стигнеш, момичето? Да си гледа учене. Момичетата няма да изпят. Въпреки че цялото семейство на Александър се опитва да му отвори ушите по отношение на неговата съседка, на него му се налага да преживее твърде много разочарование, за да прозре истината. Урокът, който получава, е полезен, но със сигурност ще го пази от допускането на подобни грешки за цял живот. Ето ти ето сме гледа. Ще си падне надолу. Падне не е нищо. Те се по-лошо. 39-годишна жена от София попада в затвора, оставяйки 4 деца на грижите на доверения баща. Съпругът ни изнемогва, тя Викаш парите му от виновна храна, от мъжа. ще разбира. Може ли законът да замени чистата на морал? Как в затвора е вкара? Копали му от храна. Гората Литниц за Германия. Деба овците да его. Готови? О, да. Красавица? Беше. Преди вече Бомбата може ли да бъде? Да, умряхме хора. Но както вижте, фул айран бяхме. Не знам дали да приключвам с клипа. Да, ще приключвам. И чао!